Врана! Врана Борисов! Това е Врана! Оо! Как тръска! Голяма е! Оо! Удар! Удар, Боби, Врана! Браво, сине! Да! Айде сега да видим как е с влака стрела, а? За първи път се возим във влак стрела в България. 15 минути по-бърз от другите. За по-малко от 5 часа 55 минути. Ви харесва ли ти новия влак? Да. Като пристигнем, искаме една да ти да седим. Вие това ще сложим Боби с попки. Топ екстри. Работи, има и сапун. Добре дошли, 21 век. Не се отказвай, давай. Ти взе ли аквариум? Аквариум да взимам на пътуване в сак. Не, защо да взимам аквариум? Да, как? Не си го взема човек. Така за какво ни е аквариум? Ние сме на пътуване. Ама, питам те. Взел съм го. Къде отиваме сега, Борисов? Отиваме за риба, обаче мама ни забава моса, но отиваме на ресторанта вечерва. Ама не ме остави да си обработа клипа. Ти не го обработваш, ти само го преглеждаш. Добре. Вчера го обработи. Щом няма да се кръпнеш, докато не хванеш една риба, добре? Еми да, няма да се кръпне, но се прави. Днес аз сме на море, на почивка сме. Искам да видя дали има риба, да сме сега. Не беше трудно да изберем в кой ресторант да вечеряме още първата вечер. Къде отиваш? Дай ми водица да си ловят, аз риба. Абе ела да вечеряме и после. Тука ли е туалет? Да, не при русалките, при моряците трябва да отидеш. Ей, кажи честно. Да хвана поне една риба, аз не искам да хвана, аз не искам много да спадим. Само една риба. Добре, ще отидем и ще хванем. Стой мирен, дай да отивай да не ядаш майка. Не при ресторанта. Благодаря. 3 кг салат. Която ние няма да ядем. Искаш ли да се качиме на кораба? Абе по-добре да... Да ловим риба. Да, по-добре да ловим риба. Майко, голямо е. Не. Врана! Врана Борисов. Аз ще имам ура. Браво, тихо. Ей! Ама рибата не се! Ей, малата! Уха! Това е с първото мятане. Огромна врана на никото. Борисе, а? Ето. Ето е рибата. Страхотна врана. Ооо, като шаранче. Гледай, снимай. Браво, бе. С първото мятане. Първата врана. Първата врана в живота ми и то прилична 35-ца, 40-ка. Е, няма такъв кеф. С малкия да. Сисо. Да. Как наби и какви аванси, това верно е чудо. Страшен кеф. Нали ще ловим и малка. Страшен кеф, ще хванеме и малка. Важното е, че кълват големите, гледай къв парцал. Хора, точно тук на Созопол, където нищо не очакваме, Боби ме накара да дойдем, аз даже не мислех и да мятам тук. Щяхме обикаляме като луди по цялото Черноморие за врана. И ето, че сега хванахме най-голямата врана. Топ Борис... навик са дари мен. И сега искам да ми хванеш един малък сафрит. Добре. Че аз ти направих услугата. Браво, благодарение на те, правя ти. Айде, даже за кеп, без твоя кеп нямаше да мога да е и кепчосен. Така че напълно заслужена рибата е на детето. Страшен кеф на морския червей и на Нико. Първи каст, първо мятане, нещо почукна и след това тежка закачка, която направо счупи Rocking Force. Е, това се казва ударен старт на почивката. Огромна е. Да, и трябва да я върнем. Връщаме я веднага. Искам само да видите колко е здрав и разтеглив този силикон, на който успяхме да хванеме враната. Чакай малко да се живи самата риба. А сега нямаме кука, и сега какво да правим? Имаме куки. Имаме, спокойно. Докато реанимирахме тука, извади такъв силен ряз, че ми дръпна от ръцете, пусна аванса и скъс. Поне силикона беше леко закачен. Невероятно. Аз такова животно направо се едно закачка, точно дънен групер.
Страшен кеф аз. Направо ме прасна адреналина. Ей, Саши кибича тук всека вечер на пристанище, докато не хвана. Пак обаче едва ли ще хвана 40 см врана. Няма такъв кеф. Благодарение на Борис, който ме доведе. Нали, Борис? Ай, сега виждам бебе с губи. Сбъдната мечта. И ти. За рождения ден. И сега ти си должен да ми изпълниш услугата. Добре, ще ти хвана попче, кога не съм ти хващал. Ето и ти връщам услугата малка. Та рибка е малка за теб. И сме квит. Става ли? Да. Обаче ако е скорпит, не, попче. Доволен ли си? Да, доволен съм. Айде. Тревно попче е рядко. Айде, Боби, сега, квит ли сме вече? Ето и попчето го кълва. То силикон го бие абсолютно всичко. Това е тревно попче. Всяко мятане кълване. Обаче враната беше черешката на тортата с първото хвърляне, като за рожден ден. То, квит ли сме сега? Да, квит. Пробвам да ти хвана още по-малко. Въпреки че ние идеята е да ловим големи Боби, а не малки да си ги слагаш в шишето, разбираш ли? Боби, май хванахме. Или се оплете силикона, или хванахме нещо дребно от твоето. Пускай голямото, перфектното бейби с попче. Е, а то е по-малко дори от силикона. Да, то е покефиш ли се? Да, кефиш. Хора, буквално хванахме с този силикон от риба 5 см до риба 40 см врана. Няма такъв кеф. Универсален. Всяко мятане е кълване. Аз такова чудо не съм виждал. Силикона? Да, дай 5 см. 1 см по-малко от силикона, не в разпънато, а в малко. Ето, гледайте колко е малко. Where are you from? Bucharest. Oh, okay. I'm being there in the Delta. Road is this. Road is this. Влиза в ръката Hearty Rice, на главата Leech Size. Rock and Force, it's for rock fishing, like... Especially for this. For sea fishing. For this okay. Fishing, yes. Та ли беше нашата кола червената? А, да бе, вярно, че нямаме кола, ние дойдохме с влака. Ние не сме по колите, ние сме по риболова. Здрасти. Може да си направим аз? Може, разбира се. Ей, супер, чек. Много се радвам, че се видях, аз те познах и от това може. Да. Отдолу. Ей, много се радвам, виж бъдеца. И аз съм взимал бъдеца, тази годин кетч. Оранжева с... Волта. Волта, да. Браво. Миша, много се радвам, брат. Ай, живи и здрави, моля. Чао, чао. Честит рожден ден, братан, ти ви здрава си. Драго ми е да ви видя. Здравей, виж съм аз, приятел ми е. Зотка, здрасти. Виждам. Марто сами каза, че сте тук. Е, днеска пристигнахме. Така ли? Да. А, водица взел ли си? Не, ама знам, че ти носиш. Хайде. Хайде, чао. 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 Ще му ли клипче? Е, как бе? Ще има. Хайде. Хайде, благодаря. Чао, приятно. Ето и подаръците за 40-тия рожден ден. Топ ризата, Fish Name Fred с баракуди и туни. Ей, тука малко летни тениски и аз съм си подарил едни очила Leech. Още едни от любимата ми серия X7. Айде, отиваме на плаж. Айде, спасител, идва! Огромната салата, по случай рождения ден, на вечерта ще хапнем и нещо друго, нали, Боби? Да. Ей, Боби, я виж какво голямо кюфте. Нарича се тартарско. А ти какво си поръча? Какво ще бъде? Пак спагети болонезе, класика. Представям съм колко ти си пристрастен към кока-кола. Тихо, не казвай. Какво? Че съм пристрастен. Ти всеки път си поръчваш. Его шишенцето, кока-кола хубава. Кока-колата, която те прави дебела и... И дори и сега си тебе, ако искаш ети чикен бек. А какво имаме? А, ето това ще сложим. Тъкловна ли поп? 5 грама. Ще клубне и попче и всичко. Ето това 5 грамовото ще сложим. Само вземем една яка кука и ги почвам. Виж, може да пробваме попче на попче. Ето това ще пробваме сега. Намерих ги, Боби, ето тия куки са топ. Е, те са за, специално за Чебурашка с титаниево покритие. И здрави, достатъчно да издържат враната и да не щупат куката. Да, на Нико ще сложиме. Викаш да заложиме на сигурно. Да, искам попче. Малко ли искаш? Да, малко попче. Аз искам голяма врана. Да видим кой какво. Готово. Е, сега като падне слънцето ще се разкълват още малко. И като отихне вятър.
Тука. Тука е. Тука е. Ма не е врана. А, може и врана да е, ма да е по-малка. Ето, видя ли само, ние не сме хванали риба, ама ще хванем най-голямата. О-хо-хо-хо-хо-хо! Как тръска! Управи кепа, Борисе, управи кепа! Правил съм го кепа. А, така, нагоре, нагоре. Нагоре. О, чак, чак, чак! Заби, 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 заби! Леле, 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 голяма е, голяма е. Тук ли си? Тук съм, да. Чакай, гледай да не паднеш. Чакай да се укрути. Още не се е уморила. Голяма е. Чакай, пази, аз ще ти кажа като я уморим тогава, защото сега тръгва и ще тръгне да се тръска тук в това и ще скъс. Стой, стой, че съм с 0,16. Майко, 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 още една. Чакай, чакай, чакай. Не, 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 огромна е. Огромна е, давай. Чакай, стой, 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 че ще удари. Аз ще ти кажа като умора и ти ще, и ще я вкарам в кеп. Ето, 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 това врана е, врана е, врана е. Врана е и то голяма. Браво, Боби! Казах ти да оправиш кепа. Не, не, не така, не така, стой, стой, стой. Не, не отгоре. Браво, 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 сине. Давай, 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 давай. Шампион, шампион. Хвана най-голямата риба. Видя ли, тък му се оплакаше, че няма риба. Дай пет. Да, да, оба, аз искам пък, че сега и ти ми да... А, врана. Врана. Врана, да, така, рядка риба. Рядка риба. Това ще да. Е за втори хищна, път врана. Хищна, да. Сам... На силикон я уви. Да, ти сами дължиш да ми хванеш някаква риба, малко. Да. Добре, бе, ще ти хвана. Е, то, то професионалист. То професионалист. Стърфач. Ето я, на Rocking Bite, вижте каква хубава рибка. Вижте я колко е на детския кеп. Огромна риба. Удари на Rocking Bite. Страхотна врана, време е да я връщаме. Удари на Rocking Bait този път, пак на розово, но си изкъсах розовите никота. Мисля, че трябва да имам още едно и спяхме да я ловим. Тая въдица е страшен кеф, видяхте за какви аванси става на въпрос. Невероятно красива риба. Миналата беше доста по-голяма. Ай, продължаваме. Ай, сега я пускаме на Боби кепа. Дай Боби, дай този кеп. Без който, ако го нямаше този кеп, нямаше може да извадим рибата. Айде, пусни я, раздвижи я малко и тогава я пускаш. Чули? Добре, раздвижи. Не, не, Боби, чакай малко да се съвземе, не я пускай веднага. Чули? Задръж я да се съвземе и тогава. Браво, тръгна. Ще се усвести, браво. Дай пет. Сами да лъжиш, Сафрит. Сега вързваме силиконово чепаренце, ще направим на детето. Да може да лови от 3 куки. Борис иска да ловиме сафриди, не иска да ловиме врани. Ще му направим силиконово чепаре от различни силикончета, различни цветове, защото не знаем на кое ще удари. Силиконово чепаре. Ето силиконово чепаре, както вика Боби. Един бял златист с буркат. Много здрав силикон. От това на Нико. Ето го, как се разтяга. На втората кука ще сложиме. Снощи имахме успех на ето този розовия. И все пак сме хванали една скаритка, където мисля, че няма да ти трябва. Ето тук имаме още една и ще сложиме. Ела, избери силикон. И избирам. Ето жълто. Ето е. Браво. Добър избор и аз щях да избера това. Дай да го сложим и него. Защото е светъл и сафридъл, така ще го види. Защото водата е тъмна, а този силикон е светъл и така сафридъл. Хитър си. Добре, а на най-долната кука на ловците, какво ще сложим? Ами е, имаме два цвята. Кафявият ни в никакъв случай, черният в никакъв случай. Мисля, че зеленият е най-подходящ. Ама имаме вече зелен. Да сложим ли лав, а? Лав, добре, ама нека да не ръдува. Да, е сега залагайте на кой първо ще се хване рибата. Първо трябва да намерим рибите, че иначе на ни един няма да се хване. Айде, аз съм за лилавия. Аз съм за зеленият. Ето го, на Боби. На Боби измишльотината силиконовото чепаре. Тука ли са сафридите? Да, ето ги, ай това ли са сафридите? Ама не дей, защото така нищо няма хване, като ги плашиш, сещаш ли си? Да, ето ги там. Хоп, видя ли го? Е, откачи се, откачи се. Айде, ела, сега ще хванем. Хвърлям ти при рибите. И сега въртиш бавно, чакаш много бавно. Чакаш да потъне, ай сега върти много бавно, много бавно, много бавно. И като ти удари засичаш. Да, дай ми един път. Един път ти удари, така ли? Да. Много бързо се откачат, защото са много малки. Айде! Айде, хвана ли? Не ми хванах,
Ето го малкия на зеления. Видя ли, Боби, точно на твоя цвят удари? Айде сега ще кажеш на майка ти на кой цвят удари, че не е на лилавото, а на зеленото, нали? Да. Ей, че бърз, бе. Ти заложи на зеленото. И аз и ти бяхме на зеленото. Супер сафридач. Айде бягай. Махме ти сафрица, може да продължиме да ловиме врани и попчета. Фит сме. Борис печели. Удари на прозрачното, на това, което бях заложил аз. Видя ли? Само вмяната, че с 1 грам глава, той едва пропада, понеже силиконите са плуващи. Изчаквате 10 секунди и почвате съвсем леко да въртите и да притърскат там, дето е светло тъмно, винаги удрите. Къй, стой! Това е нов вид! Нов вид! Това е това? Не знам, чакай да взим. Хоп! Стой! Това са тия, дето удрят, а ние си мислим, че са сафриди. Да, това даже не е хамсия. Пишете долу в коментарите каква е тая риба. Е, това може ли вече да си бъде? Айде, взимай го. Айде, бягай. Айде, почнахме и сафридаците. Успяхме да хванем един сафрид на никото, точно преди да дойде кораба на сафридските силикончета. Искаш ли го това, Боби? Не искам. Айде. Боби, каква е тая трофейна скарида, дето хвана? Се лови. Много е голяма. Шамар. Така ли? Не. Я. Е, я, верно има хайвер. Пускай я, пускай я тогава, тая е огромна. Да, ще се свести спокойно. Ето, тръгна. Браво. Значи пинтейла ги разцепи. Сега съм си измислил малка схемичка с глава хайбуса. Само да ви покажа, с тяло на стрела свети. Така привлича сафридите и отгоре с една малка кука над нея, пак на пинтейлче. Едно естествено и едно УВ. Розовко. Гол след гол са сафридаците. Станаха гол след гол. Всяко мятане. Хванахме им цаката. Това го видях как поведе. Леко ще закачат куките. Не дай скепа. Направо го връщаме, защото ти умират бързо, тати. Да. Бори се, доволен ли си? Да, доволен съм. Секси. Квит ли сме? Да, хит сме. Не хит, квит. И хит сте. Квит. И хит сме, и квит сме. И хит, и квит. Хора, пишете в коментарите каква е тая риба. Не е сафрид. Рядко се хваща на спининг, защото е малко остата, обаче с тия силикончета успяхме да излъжим. Силиконовото чипаре на Борис е готово. Не е сафрид. Утре продължавам. Излиза невероятен клип, той вече ще е излезал като гледате това видео. Но ако не сте го гледали, го вижте, защото ще има разбивация. Представете си всяко мятане штука между 60 и 90 см. Разбиващо видео, задължително го вижте. И останете до края на това, защото виждате колко ударно започва. Представете си какво ще е до края. Вие разбрахте ли, че най-новото приложение на Fish Surfing 2.0 е вече тук? Сваляно е от над 1 милион човека. В България сме над 60 000 човека, които сме свалили това приложение. Може да ме последвате в Fish Surfing. Там качвам първи снимките си от излетите преди YouTube, преди Facebook, така че може да разберете и къде ловя. Тук може да видите всички риби, които съм хващал, включително и щуките от Швеция. В Fish Surfing Marketplace има абсолютно всичко за всеки вид риболов. Освен Marketplace, има и Fish Surfing Базар. В Fish Surfing Базара може да си продадете ненужните вещи, както и да купите много ценни антики, продадени за без пари. Така че вижте това приложение, ще оставя там един продукт, който ще струва 1 лев. Първия, който отиде и си свали приложението, ще го намери. Рано сутринта, първата ни работа, Боби, каква е? Да вземем черви, защото малко хуже. Ще кажа да отиваме на вечеря и няма да имаме шанс да вземем черви. Точно така, отиваме да вземе истински блатен червей, защото Боби иска да лови дребни риби, за да може да си ги слага в аквариума. Малко по-късно ще ги покажем аквариума, ако не сте гледали предишното видео, където правиме съревнование, кой ще хване повече видове риба, отидете назад няколко клипа и го гледайте. Баница ли? Е от тези? Е от тези. А, виж, баница с сирене и прасне, тази. Какъв е това? Не е хлебарка, значи може да вземем. Ти искаш да го вземеш ли? Да, дай. Не, го хващай, че пак ще ожили. Кръмберите не жилят. Ей, тръгвам. Ето го магазина. Е, покажи му. Ние сме ходили тук. Идвали сме, да. Тук сме идвали и друг път. А тея, на Вия Фишинг. Е, тия куки на мостат. Май са от едно време, от старите куки още. Чао, лека работа. Сега играеме с майка ти на женска канадска, с тебе на камък, ножица, хартия, кой ще отиде в 40 градуса жега да вземе обяд.
Не и се ходи. Боби, на кой залагаш? Не. Измъкнах се, измъкнах се. Се слагай през камерата. Няма, ще я бия скот. Не, сега може. А, така ще я разсмееш и я победа. Как дойцах на тия раз, два, три? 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 Ааа, Боби, отиваш за картофи. Пак ще съм аз. Айде! Я съм горещата за жени! Айде, тати, отиваш. Два картоф. О, има и халепени. Супер изглежда. Парихме нова прическа, взехме и обяд и сега към квартирата да готвиме такъмите, защото две вечери ловиме без никаква подготовка ми, просто каквото е останал. Чантичката за морския риболов си я забравих на Искъра, защото повечето силикони са същите такива, каквито са и за костур. Оттам, ако не сте гледали клипа с джетовете, как ловиме костур от джетове и от яхта, задължително отидете го вижте, защото е мега яко. Сега ще видим някой да направим някой риболов на по-диви места или на някакви други пристанища, различни от Созопол. Това ще го направим малко по-късно. За сега само с детето, за по един час вечер, доста добре. Сафриди със сигурност могат да се хванат безброй, ако се заиграете, но не, те са ни таргета. Таргета са ни дънните мистични врани, скорпиди, а защо не и лаврат си Христо Каприев. Е хванал лаврак, ще се опитам да се свържа с него, за да разкаже малко повече за черноморските лавраци. И къде могат да се хванат, и как, и на какво. Ай! Започваме с подготовката за вечерния риболов. Взел съм тая въдица, която лових преди малко, Rockin' Force 1.7. Обаче ходиме на скали, на буни, така че съм си взел за всеки случай и Вали Хънтера, който е 2.10, но на практика 3.15 заради удължената снатка. Първата ми снатка е много по-голяма от другата. Така, сега ще ви покажа, взел съм много здрави куки, етея на Мустап, които са с титаниево покритие. Има адска вълна, така че не знам какъв риболов ще направим, но сме длъжни да опитаме. Разбрали сме се с момчетата, дето се вика от миналия път, когато бях на морето, т.е. преди месец. Здрава титаниева кука, защото тия риби са адски силни. Именно заради това ми е и по-яката въдица. Аз не вярвах, че враните могат да причинят такова нещо, но като видях какъв рън направи, ако бях с това 0.16 и ако бях някъде на буна, със сигурност щеше да пререже в камъните. Така е това, което виждате тук, е тая голяма скалопендра. Си мислех, че абсолютно нищо няма да се хване на нея, но момчето, с което сега ще ходим за риба, хвана лаврак, черноморски лаврак. Чухте ме, той ще ни разкаже малко по-късно, така че останете да чуете за неговата история за лаврака. А аз хванах, ето е на това Нико, хванах първата си врана в живот и то мега хубава. Тая мистична риба просто ми напълни душата и то покрай рождения ми ден. Две риби, стана повече от перфектно. Ето за какъв силикон става въпрос. Няма късане просто. Няма друг такъв силикон на пазара. Толкова мек и толкова еластичен и толкова да не се къса. Монтираме тук. Ето и кутийката. Е, тая кутийка ми беше напълно достатъчна, но сега трябва да се оборудваме зверски, защото ще ловиме големи врани евентуално, така че слагаме и е такива буквално штукарски силикони за килограмови врани и още по-големи. Сега ще сложим и още 10 грама на ето такова бяло, на бяло много кълвало. Ще рискувам тази вечер, ще лова само с такива, така че ако хванеме нещо, да е едра топалка. Другото нещо интересно, което мога да ви покажа, е това чепаренце, дето си направихме вчера с малкия, да му лова сафриди. Просто нямаше празно с тези шарените силикони на Нико пинтелчето. Всяко мятане, удар. Жалко, че си тръгнахме много рано, но някоя вечер ще отидем специално за сафрид. Сега все още не съм се наловил на враните, а не знам дали изобщо ще се налова. Другото, на което ги ловят, е зеления цвят. Ще пробвам Z-Tail-а. Японски дизайнер го е правил това нещо. Играе много добре. Вижте каква му е петичката. Леко вдубната навътре и от тук с едно леко триъгълниче. Може да го видите. Опашката му е много интересна. Е, това нещо го слагаме, само че ни трябва много, много по-голяма глава от тая десетка. Много по-голяма кука. Иначе десетката е добре като глава. Ще тестваме. Миналия път излезаха и леферчета, така че ще тестваме и воблери, ако се наложи. Имаме и повърхностни примамки.
колегата издранча един, ама му се откачи, така че никога не знаеш какво ще влезе докато чакаме враните, затова сме подготвени. Да не ви оттъкчавам с така ми, еми направо да ви взимам с мен на риболов. Аре, бе, тигъри! Виждам, заголем! Не иска ли по-тихо за тия врани? Малкия вика, тати, ела да си ходиме на пристанището да си хванеш пак врана, вика, нищо няма да хванеш тия баткоци. Не лъжам! Не, ма тука верно е много красиво. Майко! Гледай сега, така или иначе, като няма да хванеме нищо, поне да all-in, не е ли много силно вълнението? Аз не разбирам, ма така като гледам, не ми се струва да почва матч. Ето сега сме тука с Ицо, който е успял да хване лаврак. Ицо, я кажи за черноморския лаврак и за първи път ли имаш среща с него? Нямам за първи път среща, ама винаги когато съм имал среща, съм губил битката. Просто онази вечер късмета ми се усмихна, заложих. Хареса ги първо със себе, като се видяхме тогава, като видях тия ластици. И ми харесаха и то пази, че излезе... Че ти върза, аз те бази как, да. Че с това няма да фанеш нищо, защото ми стори, че адски голямо това нещо. Дари първо като тръгна, направо тръгна с аванс, както бях писал там в една публикация и малко се шашнах. Да, помислих го за врана, защото конкретно тях търсим. Това лаврак просто в плиткача явно е бил там на момента. А колко? Има ли големи лавраци в нашето море? Има риби по 7, 8, 10 кг, ама стига. Там е вече, те са много редки. Тие дънните риби не харесват... Вълнението? Не, ветровата вълна не им пречи, това е слоган и движи долния пласт на водата, просто рибите седят закотвени на камък. Да. Защото не е приятно за тях. Хапали, брата, бе! Хапа ли те? Не бе, от той как ще пи човек. Ма то е верно напъна много яко. Ей, красавец. Ей, пак ли на тази какъв вида? Е, то е много хубав, ама не се е наял, виж че е гладен. Красавец, тие ли са му най-отровни? Ето, къде, само и това. Кой? Само и това, ето стрите. Кой? Ето стрите. Той ли е най-гадни? Ето е, да. А другите, а тие страничните? Не. Тие не са толкова? Не. Е, така стават пожарите. 4 или 5 фенера. Тати болен, защото вчера пи кока-кола и без да иска е глътнал лед. И сега си излежах. Не послушах сина си, отидох духа ни цяла вечер до 1 часа. И днеска съм с ангин. А даже и не хванахме нищо. Трябваше да послушам сина си. Така че слушайте сина си и жена си и бъдете чехал. Ай! Втори ден направо съм на пастет. Не мога да стана от леглото. Жена ми и детето са на плаж. Малкият сърдит, че не може да ходим за риба. Сутринта станах към 5:30. Морето беше тихо. Направо нямаше никакви вълни. Днеска тая вечер ще е идеално за врани. Ако мога да събера сили, ще стана, обаче направо всичко ме боли. Така настинах. Не знам вирус ли е, натрових ли се, какво беше, надуха ли ме яко, обаче така не ми е ставало поне от 10 години. Направо съм дроп. Стискайте палци и видеото ще продължи. Два дни без изобщо да помръдна от леглото, най-есетне се почувствах малко по-добре и Боби ме изкара на терен. Да, и ако искате да видите какво има тука... Не искат да видят, малко айде. По-късно ще видят. Не показвай, не показвай. Не показвай, не показвай. Отиваме на пристанището да търсиме врани. Не показвай какво има в шишето. Отиваме на пристанището да направим риболов. Това ми е първото излизане от 2 дни и половина. Бях с 40 градуса температура. На места съм бил и с повече, ама не си я мерих. Защото глътна клетча от кока-кола и стоиш на студено. И се разболя. Вече се чувствам значително по-добре. И имаме мисия да ловиме за мене врана. А за тебе? Попче. Аз ти дам въдица, па ти си лови каквото си искаш. Аз искам врана, ти си лови попчета за аквариума в нас. Имаме аквариум в квартирата, слагаме го на масата като вечеряме и се казва ресторант Попчето. Тати, ама аз не умея много добре да ги хващам, ти умееш. Ще се научиш. Малкия няма търпение, вие да убиме риба.
Я кажи какво си щял да направиш, ако си разбрал това, дето вчера е казал на майка ти, че щял да ѝ хвърля за хранка, като аз съм бил бор. Снимаш ли? Снимам. Ами щях да отида. Праз в корема и праз го ръклява. Така ли? А друга щях, праз в морето, щях ако спъна в морето. И преди това да си пребия челюстта в цимента, пак после ще... Щеше да се прекатури в морето, другия пък щяга кубосна и щеше да падне и да се прибие главата в лодки, където къде се чак там. Точно така. А така, държиш и... Не въртиш, сега само държиш ти си на черве и чакаш да ти клъвне, разбираш ли? Айде да те видя. Точно така, държ линията просто опъна. Еми да, щикал бе. Много, много си бърз. Ей, перфектното попче, което искаш. Да. Доволен ли си? Yes. Доволен ли си? Yes. Да, перфектно попче. Ей! Браво, ето, желанието ти се сбъдна. А? Да. Точно това, дето да, е за аквариум. Да, и защото вярвах в Бог. Отивай, да, добре. Айде отивай да си пълниш шишето. Айде сега и аз да направя един каст. Уху, това май ми идва много за туяшката. Чакай да не го пипаме с сухи ръце, защото това не му влияе добре. Ковнал си го точно където трябва. Готово, живо ще остане. Айде, сега си ти. Вече ме оставаш да лова аз. Да. Нали така? Доволен ли си, питам? Да, доволен съм. И то адски много. Айде тогава. Как човек да не бъде доволен, имам си. С първото хвърляне, доволен ли си? Да, доволен си. А, видиш ли, статко ти как хващаш веднага за една минута? Ай, сега лад, тука. Пак ли хвана, бе, тати? Да. Браво. Я да видя. Да, хвана. Бейби с попче. Пак ли бейби с попче? Да. Ти, нали, за тях си мечтаеш? Браво. Не ги слагай много, много, защото ще ти умрат. Удар! Удар, Боби, врана! Врана или скорпит? Не, май гигантско попче. На зитейла. Обода ли те? Ще търпиш. Чакай, че фанах риба. Ау, Борисе, я гледай. Ела да видиш. Скорпит на зитейла. Ау, е той, ако те бодне. Ле. Опа. Парализирах го. Я да видя ти къде си закачен. В крака ли? Я, чакай да видя. Стискай зъби. Готов си. Дай да те бодна с скорпида, искаш ли? Тати, престани! Тати, ще умра! Няма бе, спокойно. Ето първото сузополско скорпидче. Тък му се зарадвах, че е врана, ама не. А тоя силикон, те си го правили за морето за лаврак, обаче ние го ползваме и за костур. Вижте му петичката. Супер рибка. Даде първоначален рън як, обаче след това гредоред. Водата. Та въдица нещо. О, не. Тя става въдицата, ама не дей с грам. Нямам друг, само тия. Слагай повече. Това грамче е за сафрит и този рак не се закача така. Ела. Вземи въдицата направо. Пробай тя тая въдица, той трябва голяма глава. Пробай това светещо, тък му ще тича на въдицата. Ама тебе ти трябва още по-тежко. Ти какво видя, че има риба и му каза на бобката да ти прати по еконт? Да, давай, аз съм тук до неделя. Къде ти е това? Та поне е с тънко влакно. Не, това не се закача така. Това е наобратно. Рака го закачаш. Да, рака го закачаш от долната да е с щипките, защото те се мърдат, разбираш? Както си се движи по принцип рака назад, сеща си? Я завърти да покажем. Дискотечно. Ти търси уж бъдица за детето, а ти си ловиш не. Стави го додолу да ти потъне изцяло, защото като я затвориш, и дърпаш няколко метра насам. Развиеш и метеш, оставаш отворено да потъне и тогава, защото иначе ти придърпва няколко метра. Опъвай сега го, опани го в окното и тогава почва. Маля, ако ти удари нещо, ще екшен. Какво прави дискотека? Детската въдица за момиченца. Какво е това? Гигантски скорпит, даже не е скорпит, такъв звездоброят сигурно. Давай мятай му, дай да му мет. Държ. Дай. Къде се скри? То, ето. Стой, сигурно не е излезъл да лувува. Няма го. Отказа се. Усети ли как ти удари като въртиш бавно? Айде идвай и ще хванеш звездоброят. Гледай как бутна и стела и всичко боли. Айде държи. А какво е звездоброят? Ще го видиш. Такъв дето брои звездите и гледа нагоре една странна риба рядка. Слагаме за мега врана най-огромния силикон, който ги лови. 10 грама глава. Какво хвана бе, Боба? Тати, бейби с попче. Само ти ловиш от целия кевета. Не, ме карай да си изхвърлям водата. Това ще го върнеш. Айде, откачай си го, числя си го, откачай. Оп, айде! Хванах и аз. Супер! Няма само ти да ловиш, а? Не,
Ма това е попче сигурно. Некой гаден попак. Не, попак Тревен. Его е. Я гледай къв тлъст поп. А той сме го хванали. Виждаш ли? Е, супер. Тъкмо това го... То успяхме да го хванеме и камерата записваше. Това е Тревно попче. Чакай, чакай, стой, стой. Това ще е голямо. Мале, на това големия силикон дед ти дадох ли? Да. Забили се нека? Чакай, остави, остави. Това няма какво да е друго освен врана. Ама те заби в някаква дупка, нали? Ами. Нашия кепа. Него и малкия кеп чос. Чакай. Не, не, накъсане е, нали? А усещаш ли риба? Имаш. Не, не, аз видях, че имаш, а сега усещаш ли? Усещам, а? А? Я, я дай само секунда. Я дай. Я я отпусни леко. Чаши. Не, не, отпусни направо, за да тръгне рибата. Майко човек. Трябваше да не е това. Чакай, ти заби се някакъв, някаква дупка го заби. Тъкмо ти правих малко силиконче. Да ти смена, защото нека овена голем. Не, не, вълкното е здраво на детската. Да. Нека в корабно въжете е забила. И тя си е сложила стикерче на Барби. Та ти е къде близка. На колегата му удари на 10 см силикон, хора. Тъкмо му правих малко силиконче, защото на мен ми клъвна попче на малко и му удари на е такъв силикон. Му бях сложил същия Zitel, само че 10 см и го изплющя. 100% врана или гигантски скорпит, няма какво да е. Обаче за съжаление се забива въжето. Иначе щяхте да видите огромна врана на розова въдица или огромен скорпит. Защото попче няма как да го лапне това или сафрит. Само видях как те разтреса и направо имаше. Хвана? Бурска игла. Я дай да я видя. Ей, първата за този сезон, бе, тати. Дай да я видя. Иха, тая голяма. Ей, тая бремен. Ще я пуснеш. Да, я дай. Да, много е бремен. Тя е супер бремена, бе, тати. Аз толкова бремен на морска игла не съм виждал. Виждаш ли? Връщам я. Супер. Снимаш ли? Снимам, да. Браво. Връщай. Още един вид за теб. Връщай я, че е бременна. Ето ти още един. Си имаш за утре. Оставям ти ги тия двата. Е, утре, пак си тук. Е, ако ме пуснат, или кой ще дойде и тебе, ако те пуснат. И, каква е тая гигантска, бе? Тая кралска. Сми да се продават. Тие са като в хепи, бе, тати. Ядай. Ей, не стои мирно. Връщам я. Доволен ли си от риболова, капитане? Да, доволен съм. Хванахме не знам колко попчета. Да, айде, че стана 12 часа, искаш да ходим си вземем по една палачинка, а? Да, айде една палачинка и защото става към 12 часа и да се дръгнем. Или да ходим на дискотека. Искаш ли? Да ходим на дискотека. Бил ли си? Не, не съм бил никога. А искаш ли да отида? Да, искам, обаче... Не знам, ама мама ще ни се скара. Сигурно! Ето го попчето, което гледаме на терасата повече от 10 дни, докато се храниме, Боби слага аквариума и му казва, че сме в ресторант на Попа. Ето, с гледка на морето е нашия ресторант. А ако искате такова аквариум, че и вие да си носите в багажа на морето, може да го направите на Aquarium.bg. Линк долу в коментарите. Какво ти е това шише? Защо си го взел? За да сменим водата на попчето. Попче. Тия където ги увихме с водицата. Какво ще правим с тях? Тъй, че 7 дена стоят на терасата и им сменяме водата, ще ги връщаме ли? Моята идея е да си направиш поне друго видео, по-различно видео, отколкото само да ловиш риба ли, ловиш риба ли, ловиш риба и те. Абе, друга ти е идея. Искаш да ги вземем за София и да си направим аквариум с попче? Да. Боби, какво лово има килограми 300? Това е за паламуди. За паламуди ли? Да. А тея куки? За засечка. За засечка? Да. А, има и такава дребна макаричка. Има, да. И чепарета, друго какво има? Еми чепарета има сафрит, нормална. Сега погледнем тук. Сафриди. Сафриди? Да. Сега ли върват? Е, едри... Купардели. Купардели, да. А това ти ли си я хващал тази черноморската кулка? Те не е черноморска, те от Карибските море ме докара. Така ли? От Карибско море, да. Не е било закачка, Боби. Оу, какъв туст!
кучак. Е, сега ще го сложиш в лапките. Ето, Боби си хвана и куч. Той по устата, давай. Опусни, опусни. Готово, сега ми го напълни. Заболя ли? Заболя. Той е преял. Преял е, да, то е огромно. Огромни са, огромни са. Я. Тук е лов. Къде си? Тук е сега, искаш ли да ти бъдеш? Да. Ей, стой. Скри се. Тъкмо ти бяха. Тъкмо ти удариха и не видяха. Те и тук са кефалите са. Браво. Не е браво. Я държи, закачи. Знаеш как му последваха верно огромни кефали. Клавнаха ли ти летът? Бяха лов. Боби, ще оцелее ли попчето? Напин пренесохме, но обаче беше така. Шега на нищо, нещо разбавяме на всяко. Тук се ли сме сега? Ще му сменя водата, аз ще го наблюдавам през цялото време. Сега ще видим дали ще успеем да пренесем попчето живо от Созопол до София. И после да видим как ще го гледаме. Трябва да ходим от аквариум БГ да взимаме морска вода. Или да го направим попчето сладководно, така че да живее и в бракичен. Ударете един лайк. И се абонирайте. Ако не сте се абонирали, направете го, защото вече получихме 100 000 абоната. И в другото видео кълна се ще ви покажа бутона. Абе чакай ти, не се кълни, защото бутона не зависи от нас. Ай! Сега попчето е живо, спряхме на първата спирка и попчето е живо. И сега ще му сложим малко теледо, за да оцелее зло. Направихме му смяна на водата и сега ще му сложим малко лече, за да има... Повече кислород. Да, повече кислород, иначе няма как. Така че се абонирайте за канала и чукнете към банката. Все пак да зависи с тя безвестие. Да, айде! Хора, успяхме да пренесеме попчето, ама сега е трудната задача как да го запазим живо. Пуснали сме му кислород, успяхме да го пренесеме, реко му слагаме сладка вода по-малко, така че да го направим да живее в бракична вода и сега ще му дадем скарида за яда. Оцеля 14 дни и трябва да му сложим пясък и сега добре ще му дадем скаридка и да се нахрани добре. И се надяваме всичко да бъде добре и ще му сложим и морска сол, за да свикне в бракичната вода. Айде, добре, браво!